Да затворя ли вратата? Чакай само той да доведе там. Добре. Значи 400 значи, коня. Тай трактора. Да. Той може да се обръща. Ти имаш ли Фейсбук? Моля? Имаш ли Фейсбук? Не. Трябва да се поръка да силно. Аз няма да го. Но то такова не звучи толкова много. Защото имаме Lamborghini R8 270. Ама 270 коня, значи то се е по-силно от Lamborghini. Нали? Да. В принцип най-силните трактори кои са? Ама да ти кажа, те едни и същи. Хайде, тръгваме. Чай да го вдигна. Чай, пане. Вие кога орете? От днеска ли орете? Да. Това ми такива свършим. А той ваша ли е това? Гумата му много висока, предната. Задната. Тя колко метра? Това още не съм. Кой класа? Вече. Тук е пера. Не. Той сега е дълбоко оран, нали? Да. Тая ръчка като на комбайните са. Джойстик. Вие комбайна имате ли? Имаме Нью-Холанд. Пак и така. Нью-Холанд, да. CR и CX. CX. Той е... Сигурно 80-90. Тя е 400 горе. CX 80-90. Те по принцип те с CX ги дават най-продаваните в България. Аз много искам да се водя на клас Тогано и на Нью-Холанд. На Тогано де са вози. Що? Една хиляда тясна е вътре кабината въобще. Някой път... Ма все пак лекцион на 780. Да, някой път ако искаш, ела в Карано, да те качавам, като почне жертвата, да те качавам в Нью-Холанд, да този той е 10 метра хиляда. Ти ли си бил от Караново? Да. Дето имат и кейс, и класи. Браво. Знам ги, аз знам. Аз съм, да. Кейс 20 нещо, 20-60 нещо беше. Да, 23-60. 23-60, класът беше 116. И клас Тогано пак имат, нали? Да, ма то сега излезе нова, Тогано 570, дето е най-силната. Лошо. Аз не съм. Значи, на 23-60 шестицата на той на кейса
В смисъл такъв, той е ротор, аксел и вътре колкото километра искаш, толкова стигаш. Докато другите са сламотръс и с сламотръса малко по-бавно се кара, разбираш ли? Да. Защото иначе почва да ръси. Той носи ли ремаркета? Мале? Носи ли ремарке за комбайните на жатва? Доста. Да. Значи ние имаме камиони въобще, не го ползваме. И носи тор. Само ремарке такова двойно. Да. Чакай да видим сега какво стана. Тето ползвате ли го още или го бракуват? Не, ползваме го. Той е, другия, третия, той го кара. Ама ползваме го така да ни носи с цистерната вода, когато пръскаме посевите и такива работи, разбирате. Имате ли ремарке на тето? Да. Ама и двете или само задно? Двете. Аз много харесвам ремаркетата на тето. Той баща ти ли държи някаква кооперация или? Не, той преди дядо ме държеше в Пирне. Ама сега стана Райко. Той дядо ти се казваш? Владо Василев. Те сега колко комбайни имаха обединено, там какво ли не беше, пък сега само две малкички. Доминатор 150. Да. Ама те изглеждат, че са най-такива. Дет не ръмжат от клас. Доминатор. Сега, защото ги знам други чуть много ръмжат. Хамък не може. Скъса дошъл. Той изле ли? Не, знаеш. Ама отдолу ли? На първото тяло тук. Да, на първото тяло долу скъса волчета, като дошъл. Чай си. Cara, que gato, cara.